Мисля, че спешно имаме нужда от следващия репортаж. Ще разберем в следващите няколко минутки как хора всъщност успяват да разгърнат потенциала си творчески и професионален, за да бъдат истински успешни на работното си място и в живота си. Да. Защото... Благодарение на какво? На коучинга. Да, още една хубава дума, която модерна българска дума. Въведена чисто българска, да. Ще разберете в следващите минути какво точно е коучинга от един от доаените в областта. Това е Джерард О'Донован, който посети България. С него се срещнаха Русица Пламенова и оператора Петър Георгиев. Вижте. Джерард О'Донован е международно признат авторитет в областта на коучинга и лидерските умения. Той е президент на Международния институт по коучинг и менторство, мотивиращ лектор, автор и треньор на професионални специалисти по коучинг. Всеки топ атлет в света постига своя успех благодарение на помощта на своя треньор. В житейски аспект специалистите по коучинг работят индивидуално с хората и им помагат да постигнат много повече, отколкото могат самостоятелно. Терминът коучинг може да се преведе буквално като наставлявам или тренирам. Това е процес, отправен към постигане на цели в различни области на живота. Започнах през 1993 година, като открих фирма за личностно развитие. Не е била свързана с коучинг. Основната работа е била свързана с личностно развитие, повишаване на самочувствието на човека. През 1995 се срещнах с коучинга и се влюбих в него. Идеята е всеки сам да извърви пътя към своите истински ценности. Добрите резултати идват след няколко месеца работа с професионален треньор. Имам опит с старши изпълнител в компания. Били са в компанията 30 години. Стигнали са до върха, но не се чувстват удовлетворени. Имат пари, позиции, но не и вътрешно удовлетворение. Понякога откриваме, че хората прекарват години, опитвайки се да постигнат успех, за да открият накрая, че са работили в грешната област. Много хора страдат от липса на значимост и не се чувстват достатъчно ценени, т.е. нямат усещането, че получават това, което искат от живота. Най-голямата криза идва във възрастта между 40 и 50 години. Хората са толкова стресирани в наши дни. Пътувам много. Посещавам по 40-50 държави. Вярвам, че всички ние сме бедни, но нямам предвид пари. Ние сме бедни откъм време. Нямаме достатъчно време да правим всичко. Най-сложният въпрос в коучинга е какво всъщност искате от живота. Ако отговорът не изниква лесно в съзнанието ви, тогава професионалните треньори помагат да изясните за себе си какво не искате. Има два типа мотивация. Едната е към, а другата е далеч от. Много хора работят усилено, защото искат да постигнат нещо. По-добър живот, удовлетворение, признание, повече пари, спокойствие на ума. Другите хора работят усилено, защото искат да се дистанцират от нещо. Всъщност, по-силната мотивация е далеч от нещо. За последните 3 години Джерард е бил 6 пъти в България. Всичките ми визити са били свързани с работа, освен една. Миналата година дойдох със своя мотор на приключение през Европа до България. Къде често грешим? Според Джерард О'Донован, хората често се фокусират върху събития и цели, които всъщност въобще не са важни за тях и не отговарят на техните истински ценности и нагласи. Да живеем тук и сега, това е най-ценният съвет на мотивиращия лектор.